Всичко мина нормално. Направихме един добър лагер с някои контролни срещи. Така спечелихме някои и загубихме последната. Но това е нормално. Ти мислиш ли, че ЦСКА ще бъде по-силен след през пролетния дел? Ще го покаже мачовете за напред. Нека да не избързваме. Оставаш в ЦСКА, доста си изписал относно твоя трансфер и в крайна сметка оставаш. Намираш ли все още мотивацията? Постигнал си почти всичко, което се постига в България. Да, всичко е наред. Аз се раздавам на 100% за ЦСКА. Щом съм тук, имам си договор, ще го изпълнявам до края.